Здрасти! Това е моята серия на видеоиграта Спор. Това ми е първата серия, в която ще говоря на български. Това е български ексклузив. И сега ще избера планета да започна на. Идеята на тая игра е, че започваш като животно и твоята цел е да еволюираш и да отидеш към центъра на галактиката. Затова айде да започнем. Ще започнем като бактерия. Ще ядем месо, никаква тема, лесно, и името на нашата планета ще е българска серия. Сега започваме. Минахме през Слънцето, има огромна експлозия, където има милиарда различни. Ние сме тук. И сега сме в огромната супер. Ето, това са, ние сме месоядни. И с това ловиме неща. Има парчета месо навсякъде, може и също да ловиш неща. Аз ще ловя това малко колече. Ще го излова и сега ще го изява. Окей. Ето следващото. И вижте, сега вече има някои, които са опасни и могат да станат. Ама сега ние него ще го изявим. Ето. Сега в огромната супа сме изяли животното. Да. Бактерии и парчета камъни. Така може да намериме нови части. Ако видиме такова, може да отидем и да го вземем. И така ще имаме нови части. Месо. Сега, ако направим така, може да направим яйце. И сега ще видите какво ще стане, когато направим яйце. И сега може за благодарение да се сменим, защото това тук е малко грозно, малко странно приличащо. Окей. Ето. Окей. И сега моята цел е да станем най-бързото нещо. Ще го викам, което е God. Okay. Сега ще е това и сега вече, когато сме по-бързи, ще хващаме това, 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 това не може.
последно ще го изям. Айде, ето те, приятелче. Сега ще те изям. Ще дойде там, ето ще го изям. Пробва да бяга. Няма да може да избяга. Вече искаме да ядеме повече растения, защото какво сега ще ви покажа. Също ще ви покажа в 5 секунди. Ще сложа такава уста. Ето така можем. И сега ще ви покажа какво. Това и тук показва, както виждате, по-късно, ако има различни като времена, първо си бактерия, след това става животно и докато си животно, когато си бил бактерия си ял само месо, няма да можеш да ядеш нищо освен за месо. Ние искаме да може да ядеме каквото иде. С това трябва ни и другата уста. Сега вече можем и други неща да ядем. Като ето точно това. Точно. Стейка. Има и големи неща. И когато умреш, нищо лошо не става, просто е малко гадно. Камък. Камък ще ни даде още нещо, което може да еволюираме с. Да, по... Окей, сега ще потърсим още малко за растения. Да, като това е, да. Сега и отровата му пием, а почти сме там. Окей, ето го. Сега правим окей, ето го. И така може сега вече да отровим нещо. Окей, и ето. Виж. Сега той просто веднага загрява пробва. Сега в лицето. Окей. И ние ще избереме това. Защото така ще стане още по-бърз. На кой му трябва да може да лови неща, когато може да е бърз?
малки успяхме да направим мозък. Окей, сега е време да отидем към земята. Крака. Окей. Не. Животното. Сега ще сложим някакви неща. Коса. Така може да се кача. И така може да напълща неща. Интересно нещо в тази игра е, че използва животни, които тях са направили като тея и понякога използва, да кажем, такова животно, което аз съм добър. Както виждате, ние вече сме достатъчно умни да отиваме на земя. Сега първото нещо, което ще направя, е, че ще ви сменя, защото така не е хубаво и интересно нещо, че така ще видите. Яйцето. Така може вече да виждате да тестуваме как не работи животното. Окей. Това първото нещо, което ще направя, че това ще го сменя. Ще им дам тая уста. И в тая уста ще има тая уста. Окей. Ето. Окей. След това с нашата крака това ще сложа най-накрая не, ето, да може да летиме. Ето сега вече може да летиме. Сега ще ви покажа. Така вече може да летиме. Става острото нещо на нашата глава. Може да танцуваме. И такива неща.
сега може да летим. Не много хубаво, може да летим. Това са първите животни, които сме видяли. Приличат вкусно. Приличаха вкусно. Вау! Това е за първият епизод. До по-късно, хора.